която злото се надига. Трима мъже са готови да застанат на пътя му. Корпус за бързо реагиране. На много ниска цена. Експресно 10 лева ще ви струва. Третият случай, по който работим в момента, е да следим съпругът на една жена. Сигурен ли сте, че са ви разкрили? Не на 100%, но... С какво точно се занимава съпругът ви? Защото имам усещането, че сте пропуснали да ми кажете нещо в предварителния разговор. Предлагам да спрем с печатането на фалшиви дипломи за 8 клас и да започнем да печатаме фалшиви евро. И какво? За нас ще работи най-известният майстор в страната. Е, по моя асперже ле флемон дю. Завършила Лондонската художествена академия. И моли мариньер. И е тигани. Рабо, си треш ногтите. Този случай е сериозен и ще представлява голям интерес за полицията и прокуратурата. Те са фокусирани. За да разнищиме този случай по-бързо, да отидеме при тая Георгиева и да я разпитаме по-подробно. Някой да ви е казал, че имате прекрасни ноздри? I'm sorry, sorry. Забранявам ти да се обаждаш на тази жена. Те са един. Цербер! Нерес! Есатия! Те са смели. Деца, камай! Те са умни. Някой иска ме убие. Как разбрахте? Скузи! Те са бързи. Давай по-бързо. Ти! Добър ден! Диана Любенова, Мариан Вълев, Башар Рахал, Стойко Пеев. Стиги, идиот, е това вече преля чашата. Беги, боле! Хванете го! Корпус за бързо реагиране. Трепахте ми котката! Спокойно, спокойно! Нашите движения са преберени, котките винаги падат на крака. Дори да не паднат, имат 9 живота. 10 лева. От март само в кината. От Профилмс.